Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. Бирджан Яначков се интересува от това как се запалват колите във Формула 1, тъй като пилотите нямат ключове. Той предполага, че това става с бутон, има някаква техника, но той не я знае каква е. Значи, да, действително нямат ключове, нямат нищо така съвсем от познатите устройства за стартиране на автомобилите. Днешните автомобили във Формула 1, разполагайки с мотор-генераторни групи и батерии, могат да стартират колата дори тогава, когато тя угасне на пистата, натискайки бутона за стартиране. Електрическата енергия, свързана с мотор-генератора, може да развърти коляновия вал двигателя да стартира. На времето двигателите в формулата се палеха с гъстен въздух, с едни устройства, които някога разказвахме доста дълго време по телевизията, как точно заработва всичко. Това е техниката на стартиране, съвсем така позната. Знаете, че по време на така започването на движението на автомобила, батерията също трябва да бъде подготвена, да се зареди с достатъчно количество енергия, но не бива да бъде на така достатъчно силна, за да даде допълнително предимство на пилотите. Техниката е по-различна от тази в автомобилите, но пак казвам, да, тръгването е с бутон, който пилота може да използва и да стартира. Няма класически акумулатор, разбира се, колата, няма този стартер, който също използваме, но тези мотор-генератори, които сега работят в болидите от Формула 1, реално имат близки функции, нека така да го кажем. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.